Знаете вече. Дай, Миро! Какво да стане, брат? Кажи ми какво да стане това матч. Да му заби на глата. Начало на мачовете. No joke, караха ли Кожмич? Или сега ще вкарват? Ето, значи схемата е да паниш кой играч, на другия отбор не мога да вкарва фала. Дорка, бихти да е. Паднем. Ай, тръпия. Това е колективно. Поред мен, то трябва да случи на мир на гърба и да запита в парламента. Аз сега се надявам само с Миро отдолу. Само пас долу. Тя е демо борбата. Айде, штуки! Какъв фаул е? Не е гъп, ли? Представя си да пълната шука. А? Няма как да стане. Кой? Как да стане? Искам само да виж какъв състава на шука. При наличие на Денис и още който не знае какво става. Как е резултата при големите? 2-1. Добре, при малките? 1-1. Чадър на сурикатите. Ще продължат ли с победния си ход Сурикен или No Joke ще ги накажат без да се майтапят с тях? Кош за Сурикен 2-2. Това матч е 6-6 с Донижа. Когато караха пък ще 2-2 стана. За следващото издание на Street Ball Fest Mall Варна 2014 вече сме провели разговори с Черепа, ще има залагане в Еврофутбол, така че можете да се подготвите за година, да направите пачки от залагания. Касата е преди Джей Милен. И отново кош с Сурикен 3-2. No joke. Тягайте се, защото те момчета много разбират тази игра. Кош и тук колко е резултата? Как е резултата? Абжено и Янко. Тогава съм се накарала да работи на ресторант 12 на и аз гъм брат заедно. Това беше като в волейбола, тройна блокада срещу атаката на No Joke. Естествено и фаул. No Joke могат да отбележат. Правят го 4-3 за No Joke. 4-1 е тук резултата. Колко е? 4-3, беше 3-3. Аз работя на съд. 6-1. Мимо чак са учили, без да откаква финал на зала. Край на матча, сурикати ги запиши като за Wildcard, а победителите седят лището. Победителите! Поздравления, вие сте на полуфинал, ще играете на два коша, отбора на Джоб Джей. Ще изчакаме горния матч да завърши. No Joke срещу Сурикен.
Тя познава ли? Това е капак. Хадокен. Шурикен. Не знам защо го прекръстих така. Абе, Хадокен. Хадокен. Вашите са много добри. Само беше на пункт. Шест, 3.